Здравейте на всички, аз съм Намо ВГ. Днес ще направя в Tombow на God PvP и да покажа. То вече не държа в ръката ми веста. Започваме този сет Pro 2, Branding 1, Pro 2, така на цялата бронетка. Типошенки, вижте цялата му изтълна хилтки, 30 година легендарка на меч. Тия картофки, като и това. Също това най-хубаво взимам толкова. Това е най-хубавото, което съм правил. И ето мони. И след няколко дни ще стегнем в PvP Craft PvP вече напълно цялата томбука. За да запишете, лайквате клипа, абонирате се мене, пишете запис тире името в никъде и примерно запис тире така и кой номер са примерно едно и това беше мен, аз бях на... Искам да кажа, че сте това върка. Искам още и още и още. Искам още, всичко искам Абоната некъде. Това беше мен, аз бях на Робеги и чао!